Първо поздравление за Унгария, защото това е невероятна победа. Да се освободят от лапите на Русия, най-после да станат част от европейската общност. И после искам да кажа много странно, това, което всъщност искам да коментирам. В очите на русофилите, както в България, така и унгарските, разбира се, винаги е било, света винаги е бил разделен на две части. От една страна Русия, майка Русия, от друга страна злите империалисти САЩ. И в един момент попадаме в свят, в който всъщност и САЩ и Русия са на една и съща страна, страната на авторитарното управление, на практика диктатура. И естествено Тръмп изпраща Ванс, който да направи едно ръкостискане с Орбан, да покаже, че САЩ е в пълна подкрепа на правителството на Орбан, а всъщност това, което русофилите видяха, е как Орбан, който е проруски агент на практика, се здрависва с врага, с империалистите. Това толкова ги обърка, че всъщност създаде възможност най-после Унгария да издрапа от лапите на Русия. Така че поздравления!